Hello. Ами мислех да не правя този клип и направо да се отворя. Защо не съм толкова огромна? Мислех да не правя този клип и направо, нали, да ги пиша. Но реших да го направя така за разнообразие. Мерси. Да, това разгърна прекъсвата. И така де, ами, какво ти кажа? Значи аз, наистина не мога да разбера какво ни харесва с снимката, защото снимката е уникална, прекрасна. Не може да се изрази с думи. Тя изразява мен, душевността ми, това, което искам да покажа, и не мисля, че това трябва да означава, че трябва да ми си присниваш или да ми казваш каква да бъда, или каква съм, или какво не трябва да бъда, или така нататък, или че снимката е ужасна и нещо подобно. Чакай малко. Не си спомнатите. И така, да кажем, ти също харесваш нещо, като например чалгата. Аз мразя чалга. И въпреки това не бих казала, че тя е ужасна и че ти не трябва да я слушаш, примерно. Защото, да, това е много егоистично и смотано отгоре. Това каква ме мислиш, че съм и каква съм, са много две различни неща. И поставете се на моето място. Бихте ли тръгнали някакви супер тъжни и не знам си какво? Предпочитам да съм си аз както си изглеждам, отколкото да бъда някой напълно посипан цвечет. Никога не съм се преструвала в факт, винаги съм била себе си, винаги съм била това, което искам да бъда. И никога не съм казвала или правила нещо, което не ми харесва или което не съм аз. Изцяло факта съм само единствено ми. И заради вашите тъпи предразсъдъци и глупости трябва сега да си развалям своето настроение, за да ви отговарям на глупавите въпроси, които нямат никакъв смисъл. Няма смисъл да ви отговарям, но въпреки това, понеже искам да знаете каква е истината, ето казвам други. И не се правям така, каквато съм. Може би на училище, с ликаря и така нататък. Кой не се нуждае от капка забавление, не знам си какво. Някакси не ви разбирам, защо толкова ми се месите в живота. Щом снимката ми е ужасна, защо за Бога я гледаш? Защо ме мислиш за така, каквато не съм? Защо тогава изобщо ме слушаш и ми гледаш въпросите, отговорите си тая? Какво значение има? За какво значение има за теб, за който и да е? Това съм аз. Аз в паска съм аз и винаги съм била аз. И не съм друг човек. Освен понякога и то... Да. Просто защото не искам да мисля за някоя слабачка, филмирана, страхливка или всичко, което не наричат хората. Или курва, защо съм курва не знам, но да, аз съм такава, защото другите те са решили, че съм. И това просто е правило. Но вече не ми пука за мнението и не мисля, че на някой му пука за шибаното ви мнение, защото да, трябва да ме познавате по-добре. Да, нещо, което явно няма да разберете, защото никога няма да се запознаят с хора като вас. Защото дори да не знам кой си, като почнеш да ми пишеш и да видя какъв неграмотен си идиот си, веднага ще разбера, да, това е човека от това, който ме обижда. И да ми харесва стила и всичко, което правя. Бай-бай, бейт.